Леля Стефка ми разказваше за загадъчната баба от 8-я етаж, която ми наричи постране пряко ргава. Главещите магиосните убийце била живи човешки същества на парчета режила. С някакъв сатър и ги стерилизирала в буркани. В кенефа докато се ред, пи кафе, боха домани. Хербари от хуйови и путки си правила, жертвите си преди да ги убие, с тях се гаврила. Шоп скупи волютери, половина в гъсът им вряла. Те от болка стенели, а тя и хидно си смяла. Хубавите си правила на трофей, на стените ги закачала. Честичко смъртта в хуй си шибала. Решила на жертвите и косата, обичала да яде коса. Правих пари от тая баба, майка ми е фризьорка. Усетих и че извратени и продавах на килограм бутилки от оцет и я събирах. Като им разправах, те не ми вярваха, но ето как разбрах. Сега ще ви разкажа. Един ден какво ми стана, не знам защо, пред нейната врата реших да пусне едно гумно. От тогава живота ми се промени. Дръцата курва искаше лицето да ми смени. Тя е злобна, реже на жертвите лицето и го пази. Колекционира лица, иска и моето да налази. Една вечер влезе с мен в асенсора и почна да бърди. Реших, че дръцата курва иска да ме задуши. Не издържах и викам: баба, моля ти си спри. Тя вика: габа, я умри. И продължи да бърди. Зловеща и глас прорани за моите уши. Избути ни в делица и умрук ми удари. За малко да ми чупи лицето и изведнъж натисна клавиша за мазето. Чупих се от асансьора веднага. Когато пътувам в асансьор, аз никога не пърда. От тогава не можех да спа, сънувах кошмари. Щех да погодея, дори под душа спрях да пея. Забравя какво е това нещо да се смее. Беше ми направила магия за бяс, щех да побеснея. Бях песен, излизаше ми пяно от устата. Имах висока температура и болеше ме главата. Не бях на себе си, убих малкото си куче. Бях об себе, родителите ми извиха Боб да ми пее. Замина на почивка в апартамента, реших да влеза. Нещата в свои ръце да взема, няма да се глеза. Доста страховито беше там. Помислих си тая дали не ми прави някакъв шибан курка бам. Изплясках се оттам веднага. На нея ми убиеш, ще се обада още сега. Аз не мога да я убия. На точното място, какъв е проблема? Една търта в ешкия. Задачата е лесна, с юмрут ще я убия. След кратко обяснение разбрах къде трябва да отида. Научната баба сметката трябва да видя. Тръгнах към 33-ти апартамент на 8-я етаж. Преди това избих литър водка за кораж. Аз съм безмилостен, убивал съм майки и деца. Не може да ме спре една търта в ешкия. Влезнах със слом, с шут вчупих вратата. Изкрещях: бабо, къде си? Да те басурата! Извиках и бабата във свада привиках. Хванах я за ръката и я щупих. Взех ножа и отрязах главата. Без глава е ръката, а баба ми удари два и умрука. Струйка кръв ме опръска по корема. Очуди ме, цвета ти беше лилово-зелена. Нови крайници на дъртата пораснаха. По-силна ръка и по-голяма глава. Са странна червиова уста. Разбрах, че тая бабица не може да умре. Всичко на ръка пере, от хората пари краде. Яде само кюбре и пица на парче. Но бях чувал, че вечетите умират от пикня. С шлем в дясната ръка пръскам на нейната уста. Нищо не става, тая зе да се преобразява. Стана на зуро, шпага зе да ми развява. Пак я ударих, въобще не помръдна. И чрез тактика през ухото си пръдна. Ай, майко, в какво се забърках? Скрих се и план за убийство, почнах да се чудя. Може би с братва да я резна краката. Дали пък слабото място ни е в бедрата? Няма да стане, ще взривя блока. Ще го направя заради донапрена и заради рока. Чрез кълба и сълта стигнах до магазина. Взех 5 кутии ператки, дадох 5 лева. Готовите фишеци поставих в мазето. Оле, колко много ме беше хванало шубето. С уменията си на убиец направих фитила. А преди това люта ракия бях пил. Със светила в ръка,
почнах да лазя. До отсрещния тротуар трябва да стигва, каквото и да става. С два камъка от слюда направих искра. Каквото и да става, от тая баба няма да умра. Блока гръмна, друга стръбила на базар. Разбрах, че единственото спасение е да обърна нейния хастар. Така ме беше посъветвал магиосника от ОС. Реших да ползвам и последния си кос. В тъмна глуха уличка не им вручих и в турбуха. Падна на земята, дигнах и полата. Айди между краката, с мерангясната и слива. Изплющя, тая типа беше по-здрава и от стомана. Тя пукна, тайната била в химена. Дай бе мастията, поне умря задоволена.